Най-вече ти ме гледам. О, така ли? Най-вече ме не го гледал. Айде, по колко? 5-6 трупички. Давайте да вземам. Вярно ли? Да! Искам да ви помоля. Кажи. Че. Това ли? Добре. Айде се, Ваня. Бъди послушен. Който си е взел трубичка, да излиза навънка. отива в стаята. Хайде. Здравей. Браво, моето момче. Да. Аз съм дядо Коледа. Да. Имаме собственици. Знаеш ли някои песничка или стихотворение? Не. Добре. Ама иначе послушен ли беше? Много. Много ще слушкаш. Айде, кой е следващия дечица? Здравей, моето момче. Как се казва? А ти някои стихотворение или песничка знаеш ли? А ще научиш ли за следващата година, като дойде? Добре, моето момче. Браво на теб. Айде, бягай. Здравей. Как се казваш ти? А ти послушен ли беше? Я да питаме децата, а? Не. Ама нали обещаваш да слушаш? И да се учиш? Браво. Айде сега. Заповядай. Здравей! Как се казваш? Антон. Антоне, а ти като си по-голям, знаеш ли нещо? Песничка, стихотворение. Я кажи, да чуят всички. Песничка. Айде. Червените батуши подпроводят подарък си ще има за всички от сърце. За новата година да рожени хорце. За Леля Елка носи запаси гърдия. А Петлю кокори пък аз съм за Антон. Подаръчи ще има за всички от сърце. За новата година да лошнем ни хърце. Браво! Браво, Антоне! Антоне, си голямо гърло! Как се казваш? Няма време. Сериозно? Я кажи да си Да гре на дърво хубаво. Утре е ден Боже, Рождество Христово. Златен път живее през гори и долини, пътят който свети хиляди години. Весел клепал, утре ще удари, рано да посрещи млади суракари. Браво! Браво на жена. Как се казваш ти? Наско! Ти нещо не си запусна. Браво! Я тихо, че Наско тя ще каже с най-силния си глас едно стихотворение. Весел празник, честити стопани, да блести, да цъпти, да достави, да сте живи, да сте здрави, мир да има по земята, радост безкрайна за децата, ниви да наливат тежък клас, щастие от първи час. Браво! Наско какъв глас имал! Браво, Наско! Айде сега и за тебе един подарък. Заповядай. Не искаш ли? Много добре рецитираш, а? А как е с успеха? Браво! Заповядай. Здравейте.
Как се казва? А? А ти нещо знаеш ли? Песничка, стихотворение? Не. Ама нали ще научиш? Добре. Червените бутушки отрасна дядо мрави, дечица веселушки, шейната спря пред вас, по-ярати ще има. Как се казва? А? Ти знаеш ли нещо за ръчичка? Някъде известни. Едно куплетче само. Защото има и други деца. Жълтното на леса, голям гръст на лезе, на съдната белкрива на всички здраве дай. Браво, това са макарски стихотворения. Здравей. Как се казва? Ами, ти знаеш ли нещо за дядо Коледа или за новата година? Добре, да си жива и здрава. И до годината да учиш нещо, нали? Горе-долу. А какво искаш да станеш, като пораснеш още малко? Не знам. Би трябвало да знаеш вече, защото то наближава, знаеш. Мерси. Да си жива и здрава. Мерси. Кой сте на дъщеря? Тетки, никой няма да изям. Тетки, на колко си години? 18. Ето, те е по-малолетна. И ти ли не знаеш какво ще ставаш? Трябва сама да се видим. Сериозно? Няма ли да обещаеш тук каква ще ставаш? Не, аз не казвам. Предполагам, че не е нещо срамно, нали? Не. Добре. А стихотворение знаеш ли някакво? Не бе, сериозно по литература не учите. Добре. Как се казва? Лексия. И ти ли не знаеш кога ще става? А? На колко си ли знаеш? Най-хубаво. Заповядай. Да се заиждава. Здравей!